Здравейте, приятели! В днешния епизод ще ви представя новата техника, с която се здобих днес. Това е DJI Osmo 4 Action Adventure Combo. Доста четах преди да си сменя GoPro-то за това, но на GoPro-то батерията държи изключително малко. И затова мисля да си взема нещо по-сериозно, което да изкарва повече, нали, дори да има по-добро качество, за да може вие да ме гледате. И сега ще демонстрирам този анбоксинг, така се казва, с вас, но все още не съм махнал защитното кожа на кутията. Така, това е най-якия момент. Винаги ме е доставило удоволствие да го правя. Ето направо, така са го направили, то си имал тук такова като на Apple. Хоп. Слагам буквиците на страна. Вътре има две кутии. Най-вероятно в едната кутия ще е камерата, в другата ще са батериите. Щях да го забравя. В комплекта има също и телескопичен гимбал. Това го махаме вече, на нас не ни трябва. Тъй ще започна с него. Чувства са доста добре. Има някаква защитна бележка, която най-вероятно трябва да се махне. Доста лек, но в същото време се усеща много здрава в ръцете. Тук също има резби за захващане, най-вероятно на отделен статив, но това после ще го гледаме да стигнем до съществената част. Това тук трябва да са такова против увлажняване. Type-C към Type-C кабел за зареждане. Магнитна стойка има. Това ми харесва на DJI, защото имат бързи магнитни стойки. Не е като на GoPro, които са с винтовите все още. Мисля, че нали, последните GoPro, последното ми беше 8 Black и не съм много доволен от захвата. Чупят се и така нататък. Тук хубавото е, че имаме още една леща, която не знам дори за какво е. И едно от най-важните неща в нашата работа е трите батерии и хъба за зареждане и за съхранение на тях, който изглежда доста добре. Ако може да го видите, вижте как свети за батериите, коя на какво положение е. Доста по-големи са от на GoPro. Така, това настрани, това бележките ги изхвърляме направо. И това е много яко, защото при дроновите и явно и при останалите им неща пускат стикери, което е доста приятно. Така го махаме. Така. Сега вече трябва тук да е камерата. Много е стегнато. Маля. Забравя да кажа, че също има и в Adventure Combo има и кейс за самата камера, който е доста тежък, почти колкото нея. Сега започнем. Доста работи. Да, тук вътре има и бързите магнитни, още една, и тези стандартните, които са, ето не се вижда, стандартните, които ги има на повечето екшън камери. Доста е здрав и готин.
кейса. Това е с двойно залепващо потъгъл, мисля, че за мотокаска или за някакви такива прави места, където може да се захване, да държи здраво, но да стигнем до камерата. Първи впечатления. Доста премиум се усеща в ръцете. Доста добре. Тя да видим, да сложим батерията, но как се отваря. Да, ясно. От тук е порта за зареждане. Тук. Ясно. Значи, тук натискаме и дърпаме, не е като на GoPro. Да го дръпнем и тогава, нали? Да изкараме една батерия от хъба за зареждане и да видим да я стартираме. Доста здраво ще тракна. Старт. Питаме на какъв език искам да е. Английски. Иска QR код. DJI Osmo Action 4. Доста добре изглежда предният дисплей. Бях чел, че идвал малък, обаче мисля, че ще върши работа за влогване. Вижте колко бързо действа. Веднага докато я обърна и така, старт. Добре. Явно ще трябва да днеска трябва да сме 9, нали така? Час, после ще го наглася. И часът на истината. Махаме защитните лепенки. Вижте как се вижда, ако може да разберете, но от тук насетне всички видеа ще бъдат с тази камерка и вие ще оцените качеството. Предния дисплей също е тъч, което е доста готино, защото няма да се налага да минавам зад камерата, да я настройвам, ако евентуално, и винаги се заключва дисплея. Като тръгнете, вижте как ме кара да го отключа и тогава да натискам. Той задния в момента е заключен, не знам дали се вижда добре, но ме кара да го отключа. Доста добре. Това е от мен, приятели. Надявам се да вдигнем качеството на видеята и до следващия епизод, в който ще продължа моето предизвикателство, което е от 7 март и продължаваме напред. До следващия епизод. Здравейте, приятели! Видеоклипът все още не е свършил, защото аз направо изключих. Съм превъзбуден от новата покупка, новата камера. Ще да забравя напълно да ви представя този комплект, който закупих днес също с камерата. Ще му направим на него един бърз анбоксинг. Трябва да ги късаме тези хартии. Доста готина чантичка. И да отварям да видим съществената част. Още един гимбал. Селфи стик, по-точно. Аз казвам гимбал, но това си е, че селфи стик. Ще си ползваме оригиналния, който е. Още такива лепенки,
Мисля, че не са на прием. Да, това са бързи връзки за мотокаски, автомобили с лепенките, които се щракат на бърза връзка. Ги настрани. Това е ако случайно се гмуркате с камерата и я изтървете, да може да изплува на повърхността и да се я намерите. Това е едно от яките неща, които най-вероятно ще използвам напред. Това е вакуумната стойка, която се прикрепя към стъкло, към боя, автомобил, нали, мотоциклет, евентуално. Е доста солидна. Дори мисля, че врътките са метални. За цената, после ще кажа накрая на видеото каква е цената на комплекта. Това е за кормило на мотоциклет или на велосипед, с още доста... Ето вижте как изглежда. С още доста неща към него. Това е за обръщане на стойката на камерата. Това е... И аз още не знам това. Това е ключ за затягане на винтовете, който мисля, че няма да има нужда от него, защото те не са чак толкова. Това е гривна за ръката. Ако искате да се държите камерата на ръката, това не изглежда много солидно. Поне според мен, но тя няма така или иначе да се използва. Комплектът е купен заради вакуумната стойка и лепенките също. И това, най-вече заради това, което в момента отварям. Това е комплект, който е за гърдите. Да мога да карам велосипед, мотоциклет и да не ми пречи камерата на главата. Това се монтира и тук и така на гърдите и си снимаш и си караш. Това е челник, който знаете от предното видео. Си използвах такова предния път, който е доста удобно, но за разходки пеша, не да караме велосипед и така нататък, мотоциклет. И това е. Мисля, че е доста добър комплект за цената от 30,50 евро. Заедно с тази готина кутийка, мисля, че е доста добра оферта от повечето магазини. И това е. Този път вече до чуване, до следващия път продължаваме с предизвикателството. Чао!